И какво става, хора? Днес ще направим видеоклип на FIFA B. Хора, познайте кой спечелих. Милинкович Савич, хора. Да, хора, спечели го. Просто хора, аз не мога да го обясня. Ето хора. Вижте картата. И ако сте гледали видеото, пакнах Роберто Фирминио. Да хора, и ще предам Мартинес. Вижте за колко. Вижте сега за колко ще го предам. Да, хора, тук търси 90 карта. Да. Дели Али, ома, кръстига, бе! Трябваше Дели Али. Да, хора, купих си гадел. И го продадох за толкова 200 хиляди. Да, хора, извинете, но 90 карта. Трябваше да изкупа, але. Но нещо. Приходя сега. Малко ще отворим. Такъв пак от Search Load. Не знам как се казваше. Приходя ще мълча и ще се забавляваме. Майко, гаси. А колко трябваше да направя? Три. Чакайте. Да, точно три. Лукел се за малко да вкара. Първи, втори, оф. Бехо рмач, тук ще загубим. Така мисля. Да, точно тук ще загубим. Уф, добре, няма да загубим. И четири, стигаме. О, един лайс. Да, хора, ми много са 36 лева. О, здрасти, како? Какво ли да правя сега? Нищо, аз како не говоря на теб. Балайс? Ау, да, обърках се. Ма чакайте, ние още можем да направим. Ох, аз съм грешал.
Още 4 игри можем да направим. Така, мисля, да. Хора, ако сте гледали видеото Топ 5 факта за мен, аз самият. Първото е, че съм голям мъжец. Напишете хаштаг мъжец. Ама не на това видео, на предишното. Не бе. Окъв. Ама чакайте. Да, това е други. Тази четвърте, да. Значи още два. Този. Сега като го направим и още един. Любимец ми гол. Воле. Не. Бе, тук трябва да измеш пръбе. И гол. Да, то е така. Четър. Ще отворим два пака. Но ще го отваря бързо. И без това тук няма да ни се падна играч. То се знае хора. Мина хора, ще отворя два пака. О, ес! Ще отворя 12 такива пакет. Бе хора, няма да гледам. Чекайте само да го отворя. Са 200 000 кой, нали? О, шет, това го мразя. Ама поне са 10 000. Има още един. Стига бе! Майка му сте. Е, добре хора, надявам се ви, че ви е харесало. Дайте преди лайк нагоре. И... Вълно се абонирайте. И дайте хаштаг Миленкович Савич и хаштаг Роберто Фирминио и хаштаг Дани Алвеш. Добре хора, чао!